Здравейте на всички, аз съм Snowboy и днес ще ви покажа как да си купувате безплатно игри, в смисъл как да си взимате безплатно игри с виртуални пари, не с истински, в смисъл се води безплатно, както и да е. Така, за да си купите някоя игра от тези, като например за 10 поинта може да си купите Hearthstone. Аз в момента имам 15 поинта, събирам за определена игра. Можете и за 10 поинта да си купите Random Steam Key, който аз не посмявам да си байна, защото я знам, не искам. Как ви дават тези поинтове, как да си ги спечелите? Значи ето този линк, който е тук. Можете да го дадете на приятели, в смисъл на приятели, роднини, я знам, да го цъкат. Нали, доколкото знам, не може многократно да го цъкат. В смисъл да ви дава много, да могат само един път да цъкнат. В смисъл могат много пъти да цъкнат, обаче на вас ще ви даде само един път поинт. И колкото души цъкат, толкова поинт ви дава. На един човек един поинт. Така, в момента аз съм го наспамил в скайпа, в фейсбука и така нататък. И ми са такова само 15 поинт. И не знаем защо. И исках да покажа, да споделя това в YouTube канала си, защото искам и някой друг да го знае, в смисъл от мен и така нататък. Искам да нататък, казах като някой жена. Искам да помогна и аз на някой. Така, ако ви е ясно всичко, няма как да знам. Дано клипа ви е харесал, сайта ще го има в описанието и до